Здравейте, мили приятели! Аз съм Юлита и в това клипче, както сте разбрали от самото заглавие, то е на тема какво има в моята чанта. Както виждате, вече имам нова програма за обработване, която е видеослайд и мисля, че виждате някъде тук на екранът. Реших да изтрия видеошоу като моя програма за обработване на клипчетата ми поради една причина и тя е, че винаги когато избера дадено клипче и реша да сложа музика на него, я намалям почти до минимума, тъй като каквато и песен да избера, винаги почти нищо не се чува. И когато кача това клипче и го изгледам, ушите ми чуват, че музиката е увеличена и то на макс и не се чува какво аз говоря, което мен ме дразни то супер много. И това започна още от когато изтеглих тази програма за обработване. И това е мое мнение, не ви я препоръчвам. Тази програма, която е новата ми, тя се казва видеослайд, е чудесна. Направих няколко пробни клипчета, много е добра и ви я препоръчвам. Ако си търсите някоя нова програма за обработване или просто искате някоя програма, с която да обработвате клипчетата си. И да, също така, преди да започне, искам да кажа още нещо. В тази чантичка държа телефон и портмоне. Клипчето, което беше на същата тема, то беше заснето и качено, но вече скрито в моят канал. Не съм ги показвала, т.е. не съм показвала портмонето си и телефоните си, тъй като си мислех кой го интересува какъв е моят телефон и какво е моето портмоне. Но размислих защо пък не. Мисля, че на вас не ви пречи да видите моят телефон и моето портмоне. И да, нека да започваме с самото клипче. Така, ето така изглежда моята чанта. На мен елементът, който ми харесва най-много е ето тази панелка. Реших да снимам с задна камера, тъй като така мога да ви покажа по-добре. Да. Така, като отворя това нещо като джобче, виждам ето това. Тук има едно малко цифче. Тук са телефонът и портмонето ми, тук са принадлежностите ми за коса и в последното джобче са козметични продукти. Добре, първо ще започна с моето портмоне, което е на Фроуза с Елза Ана. Да, знам, сега всички ще кажете, ти си тръгнала да качваш клипчета, имаш портмоне на Ана и Фроузен, т.е. филмчето Фроузен. На мен много ми харесва това портмоне и просто не ме интересува мнението на другите хора. Ще ви покажа сам какво има в това отделение. А в това отделение мисля, че всички знаете какво има вътре. Вътре има пари и стотинки. Тук имам страшно много джобченца и тук може би видяхте, има нещо като визитка, което е супер сладко. Не държа нищо. И да, това е като цяло за моето портмоне. А телефонът ми няма да се хваля, се хваля изобщо. Това не е телефон, нещо като телефон е, това е смарт часовник. Ето. На марката Nuevo не се хваля, просто искам да ви покажа. И някой път може да направя какво имам на моя телефон. Така, това е каквото се съдържа в този лист. Има още неща, ще не знам какво правя тук. Тук имам едно пръстенче на муста. И тук имам едно герданче. Да, ето. Герданче. Така. Това е този джоб. Така. В втория джоб имам ето тази плетена от ластички гривна, която е червена, както виждате, и съм я плела аз. Тук имам две резервни фибички, които са сини на застички. Тук имам едни ластичета,
тази чанта. Надявам се да ви харесало. И да, ако това е така, не забравяйте да дадете палчето нагоре и да се абонирате за мен. Това от мен днес. Чао!